Нали казаха, че няма хора? Нали казаха, че няма хора? Там е го да е бос, пъна Бойко, бързо, като се кръсти по там. Там паметника на шипка. Не е тежал някъде и те агитира. Даже има видео. Се кръсти, се припъва. 2 на 2 срещу Царско село, 0 на 0 срещу Славия. Няма друг тим в ФБ Лига с по-малко точка като гост от канарщата. Ще могат ли днес да увеличат своя актив? Айде, припъни се още 3 пъти. Тази търсят още голове. Пак хората е блокиран. Голово ще е в предни позиции се очертава тандема Кунате и Маркиниус. Или поне такъв в днешния ден. Рейнджер, достатъчно шампион. Кунате за Маркиниус на своя ред и той. Да, да, да. Агресивен и успешен. Нищо ново. Трябва да го назначат, като сте да го стиви, че на Ливърпул. Да. 87 съм изсъртял, значи аз станат 400. Минус 17, 380. За сигурност 383. Вики, аз си заедих, че съм елката, искам да видя нещо. Пошарка, къде? Това е модерски, бе изваден. Последните два мача работи в полов, макар че стартира. 27, 2727. С капитанската лента, Мартин Ренов, много опитен, вече на Герена. Сравнително скоро се завърна той в клуба, макар че Нямам калкулатор го? А? Нямам калкулатор. Айде бе. Не. Ши 2727 делено на 383. Уууу. Не се. 2727. Делено на 393. Разтегна. На 393. А, няма ти. Колко пъти? А? 8 период. 8 е било. Ясно го смятам. Скоро проблем, колко 19 с разбита кола, Патрик Габриел Галчев. 393. Така, аз искам. 383. 383. Разкриват, че да ви дали през академията. 71. Изключително отдаден. 7-1, ами нормално в тия пътища. Спортния режим на хранене и тренировки. На 100. Средно. Токово. Средно. Мардрибъл и Токово може да играе с следния крак. Подаване за Атанас Илиев, което е пресечено. Здравко Димитров. Пасе на контратака, за това Филип Филипов се опита да го събори, но успя да го направи. Изключително Филипов си получи картона, но Лески все пак е такова Робърта. Удар на Найди Робърта, който ли го шивне, за да бъде спасен. Георгиевашки в 50-та минута нещо показва, че ако Ботев Плоди ще държи сериозно топката и ще натиска своя съперник си, са готови да отговорят с скорост на падение. Добро, брат, стигнахме. Да. Добро отиграване все пак от Найджел Робърта. Лески взе 3 от последните си 4 мача на Герена. И то срещу специфични съперници. Ботев Плоди в Иберо е. Някъде и Монтана. Ма
Кой е Крум? А? Порто Зад. От среща с ЦСКА в Лига Европа. Още 80 км вече ме се строят малко. Ниска концентрация от Телески при изнасянето. Нова загуба на притежанието по около средната линия. Може се завъртя Атанас Илиев. Се загуби и ръвновесие. Не успя да пресира след като изгуби. Левски е там, където бе преди 30-40 секунди, владееш топката в средата на игрището. Левски има способността да задържа дълго топката, а когато тя... Ама 7-1 ли каза Кърсина? На кой се чудиш? Ние само градовете, като спираме насам на дръг, брък, кръг, брък, то се качва да не мислиш. Може и да мисли за увеличаване. 7-1 е добре, бе. Пък съответно за... За тоя маршрут. Ме те среден разход ти дава 6.5. В силен двобой за Илия Юрков, без съмнение това. Патрик Габриел Галчев стреля с десния крак. А, на. Всичко има значение. Тя двамата как са взели като към завод? В известна степен можем да кажем, че след неговия опасен изтрел... Не, не знам какво са направили, ама си пречат. Нещо то опитах ще да кажа. Патрик Габриел Галчев показва, че е от крайните бранители, които обичат да стрелят. Грешка на Мишел Еспиноза, Мартин Петков с шанс за индивидуален дрибъл пас за Роберта Здравко Димитров. Спомен Здравко Димитров стреля. Той стреля. Кирил удар на Здравко Димитров, наскоро до добра за първи си гол в Бет Лига. Днес това стори и Мартин Петков. Прибира топката Димитров, центрира с левия крак. Спомен за Георги Аргилашки. Едва ли имаше шанс в Аргилашки при главата на Роберта и на Мартин Петков. А това, че имаше шанс да се намеси. Аргилашки днес го прави. Това е успех на Кирил от 97 година. Мамо! Боте, видяват кой не са били лески? 97 година. 19 година в плейофите на топ 6. Това съм бил в трети глас. Какво нещо беше на училище? Соломир Миколич. Пол Мартин Рейров е близо до централните бранители, като Левски изнася. Отказаха се от изнасяне с късо подаване сините. Рейров веднага се придвижи към халфовата линия, а Миколич излиза напред. По-спокойно е темпото, каквото е сега. По-добре за отбора, който води. Той не знае къде. Остана като десен краен защитник. Рабей се премести от ляво. Младеновски и Работов като двойка. Ето го Рабей. Димитров Влад тук, какво произвежда си тя завода? Значи за цимент имаше... Центрира Курате. Матри Габриел Галчев. Много е далече, че се звори Мирмин. А, то гледа, постоянно пишут и за... Странно бушат бахте, ако ми... Тец някакъв трябва да се отиде, да знам. Сега Рабей отново се завърна от ясно. Рабей, подаване за Атанас Илиев, 2 на 2. Бахте, Илия матч. Няма такъв матч, не. Втори гол на Наско Илиев, хванещи изблъсък. Изумителна игра на Атанас Илиев. Забравете за двата гола, които вкара. Начай, ще сега става някаква маневрация. Страхотно представяш се в днешния добой. Рабей бе преместен временно. Ляво, може би това е изненада. Дреш, забити. Много лесно той се премести към десния фланг, където получи подаване. От Филип Филипов нямаше да са на Нито. Припасен Филипов към Рабей. Нито към центрирането към Атанас
Атанасилиев. Не си да стане